Здравейте, аз съм Бруталния и в този клип искам да ви покажа една програма, правена от мен, която ще е полезна на хората, игращи на няколко сървъра. На практика това е един елементарен лаунчър, с чиято помощ можете бързо и лесно да промените Realm листа, без да трябва да отваряте папката на играта. Направил съм три версии на лаунчера, по една за класически WoW, TBC и Lich King-а. В дясната страна на прозореца ще видите десетина радиобутона, срещу повечето от които стои име на сървър. При пускането на лаунчера по подразбиране е маркиран първия бутон, който не прави нищо. Така, ако не искате да промените Realm листа, само да пуснете играта, трябва просто да натиснете на старт. Втората опция в списъка е за хората, които си хостват собствен сървър и искат да се свържат към него. Тя ще пейсне вътрешния IP адрес на компютъра ви, който се обозначава с Localhost. Следващите 5 радиобутона са за различни сървъри, избрани от мен. Както виждате, на версията за 3.3.5 съм добавил фан сървъра Zipper, Game Artistic, който е Please Like, немски RP сървър Land of Health, руски Wall Circle и Molten, който го прикрепиха на WarMain. Последната опция е за сървъри, които ги няма в списъка. Като цъкнете на нея, ще ви се даде възможност да пишете в текстовото поле, където трябва да въведете адреса на сървъра, в който искате да играете. Забележете, че трябва да въведете само адреса, след Realm List ще се добави автоматично. Сега да преминем към дясната част на прозореца. Първия бутон Start сменя Realm List-а на избрани от вас и пуска играта. Имайте предвид, че ако само изберете сървър от лявата страна, но не натиснете на Start, Realm List-а няма да бъде сменен. Бутон Open Directory отваря папката на играта, благодарение на което повече няма да ви се налага да я търсите ръчно, всеки път, щом искате да инсталирате нов аддон или нещо друго. Ако цъкнете на уебсайт, ще се отвори браузър ви и ще зареди сайта на сървъра, който сте избрал отляво. Текстовото поле в долния десен на ъгъл, срещу което пише Language, показва региона на версията, която ползвате. Това поле е необходимо, защото в Lich King и спашените след него Realm List се намира в различна папка, в зависимост от региона на играта ви. По принцип то се попълва автоматично, така че не трябва да се безпокоите за него. Това бяха функциите на програмата, ако лаунчера ми ви се струва полезен, ще намерите линкове за него в описанието на клипа. Само не забравяйте да го сложите в папката на играта, трябва да е на същото място като WoW.exe.